Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Здравейте, в ефира на Радио Варна започва безплатния предизборен диспут, който е част от кампанията за избор на народни представители в 45-то обикновено народно събрание. Този диспут се организира съгласно сключеното споразумение между Радио Варна и партиите и коалициите, които участват в предизборната кампания. Излъчваме пряко от голямото концертно студио на Радио Варна. Можете да следите дебата на живо и в секцията Аз избирам в сайта на Радио Варна, както и в страниците ни в социалните мрежи Facebook и YouTube. Аз съм Валери Великов и ще имам честа и, надявам се, удоволствието да разговарям с 11-те участници в диспута, които ще дебатират по темата акценти в предизборните програми на политическите сили за развитие на Българското Черноморие. Поредността за участие на кандидатите за народни представители е определена съгласно публично изтегления жреби в районната избирателна комисия във Варна и на база подадените заявки от политическите партии и коалиции в Радио Варна. Разпределили сме участниците в две групи. Причината за това са противоепидемичните мерки, според които трябва да осигурим поне 1,5 метра дистанция между кандидатите. Така, в първия час ще дебатират 5 души, а след новините в 11 часа в студиото ще влязат останалите 6 участници в диспута. Всеки от кандидатите разполага с общо 6 минути, като в рамките на тези 6 минути имат и по 1 минута за встъпителни и заключителни реплики. Ето и кои са първите 5 участници в днешния диспут. Това са Стоян Михалев, водач на листата, коалиция от партии на Демократична България Обединение. Здравейте! Да ви напомня само да си включите вече микрофоните. Тук е и Атанас Дойчев от политическа партия Общество за нова България. Добър ден и на вас! Добър ден! Тук е Панайот Кискинов от политическа партия Републиканци за България. Здравейте! Здравейте, господин Великов! Четвъртия е Николай Караколев от политическа партия Атака. Добър ден на вас. Здравейте, благодаря за поканата. И ние благодарим, че се отзовахте. И тук също е и Иво Пазарджиев от ВМРО, Българско национално движение. Здравейте. Добър ден на слушателите на Радио Варна. И сега, слушателите на Радио Варна очакват да разберат от вас кои са акцентите в предизборните ви програми с акцент върху Черноморието, разбира се. Първо, думата има Стоян Михалев от Обединение Демократична България. Кажете, кои са акцентите във вашата програма? Разбира се, аз трябва да благодаря за възможността да участвам в обсъждането на толкова важна тема, каквато е развитието на Българското Черноморие. За съжаление, ние виждаме в последните 13 години една сериозна диспропорция в развитието на Южното Черноморие за сметка на Северното Черноморие. Това вече видим от всички. Видяхме как тук не се направи втори мост, който е изключително важен. Постоянно ремонти на досегашният мост, който в месеци е блокиран през годината. Видяхме една страхотна екологична катастрофа. Чувствам се неудобно да говоря за нея, защото от една страна това престъпление на управляващите, което направиха с прекъсването на тръбата в Варненското езеро, трябва да се знае от всички, но от друга страна това пък нанася щета на целия туристически бизнес в Варна, защото техните семейства поради тази заплаха са в ситуация да останат без работа, да останат без препитание. Тук темите наистина са много. Във Варна виждаме един микромодел на това, което се случва в цялата завладяна държава. Виждаме теца, който беше даден на Доган. Видяхме как самата сделка по продажбата на теца от ЧЕС вече се разследва от чешката прокуратура. Защо се е случила? При какви условия? Защо на такава загуба се е случила? Изведнъж видяхме как Доган придоби не само тец, придоби пристанище, което е една сериозна щета върху досегашното пристанище, което
ще загуби огромен приход от средства. Може би над 1000 човека ще останат без работа заради това, че всичко се даде за пристанището на Доган. И разбира се, тук трябва да кажем, че във Варна бяха похарчени огромни средства с много странен ефект, който беше постигнат от тях. Половин милиард отидоха, една огромна част. Поставихме някакъв рекорд с стотици милиони да отидат за 3 км ремонт на пътна инфраструктура в центъра на града. Изобщо много странно се управляват парите на варненци. Всичко е дистанционно от София се случва. Имам чувство, че Варна като град е изоставен. Борисов 2011 година каза: аз ще ви превърна в едно село, вие ще бъдете една провинция. Говорите вече повече от 2 минути, между другото. Имате общо 6, така че... Добре, ще продължа. Ще продължа после. Другите неща, които трябва да ни кажете. Сега да чуем и Атанас Дойчев от Общество за Нова България. Здравейте. Това, което предлагаме като акценти в националната ни програма изобщо, е това, което смятаме, че най-много липсва в момента в България. Това е справедливост, това е свобода и най-вече равнопоставеност. Това, което последните 11 или 12 години сме свидетели, е абсолютната липса на равнопоставеност между българските граждани, както пред закона, така и пред всякакви институции. Ето, вижте, само този наш дебат е в противоречие на Конституцията. Конституцията пише, че никой български гражданин не може да ползва някакво предимство на база етнически, религиозен, граждански, политически и всякакъв друг статус. А ние тук сме разделени на парламентарни и извънпарламентарни партии, при положение, че щом кандидатстваме за парламент, значи няма парламентарни партии. Всички партии са извънпарламентарни. Нали знаете, че ние не определяме преглата? Естествено, че не е ваша вината. И в общи линии на национален етап, това, на национален мащаб, това са ни приоритетите. Да чуем и приоритетите на Панайот Кискинов, който представлява Републиканци за България. Здравейте отново. Добър ден на слушателите на Радио Варна. Аз първо като областен координатор на политическа партия Републиканци за България ще направя така едно въведение, кои сме ние като политическа партия. Ние сме Републиканци за България и сме за държава с правила. Това е нашия и предизборен слоган на предизборната кампания. Искам да подчертая, че ние не сме лидерска партия и сме партия съставена от амбициозни хора, не политици, хора експерти с много висок образователен ценз. Хора, които са доказали в своите професии. Категорично от ефира на Радио Варна искам да подчертая, че ние ще работим с всички български граждани. Подчертавам, с всички български граждани, независимо от тяхната религиозна принадлежност. И не случайно в нашите управленски структури попадат хора от всички различни етноси. Мисля да спра до тук. В следващото време, което имам право да използвам, ще така представя и опорните точки от нашата предизборна платформа и програма, която предлагаме на българските граждани. Добре, след това ще имате възможност, разбира се, но сега да чуем Николай Караколев от политическа партия Атака. Отново здравейте. Да, здравейте отново. Казвам се Николай Караколев, номер 2 съм в листа на Атака за Варна, която е под номер 7 в интегралната бюлетина. Родом мога да кажа, че съм от Варна, работя като журналист повече от 15 години, в момента и в телевизия Алфа. Тук във Варна би трябвало да са варненци, като цяло в цялата листа. Повечето сме от Варна, Стоян Михалев не е от Варна, но поне мисля се, че варненци са слушали някои от неговите песни, така че до някъде е свързан с Варна. Но човекът тук отляво до мен, Иво Пазарлаклиев, мисля, че се казваше, е русенски воевода. И не знам какво прави той тук на масата до нас, защо е в листата на ВМРО във Варна, какво общо има с Варна. Може би това, че има договор като юрисконсулт с ТРМ и взема 2000 лева на месец. Какви са акцентите в програмата? Само да довърша. И е леко в конфликт на интереси, защото договорът е за 20 000 лева, а той за 12 месеца взема 24. Тези 4 000 лева къде отиват, не знам.
Така, говорим за Черноморския регион, нали? Да. Ето, тук ще покажа неговият председател, агент Иван. Красимир Каракачанов, извинявайте. Ето го. Каракачанов купонясва цяло лято на плажа с скандален бизнесмен. На кой плаж? На плажа на Кабакум с варненският бизнесмен Даниил Славов Дънката. Напомням ви, че съгласно споразумението трябва да спазваме добрия тон. Нали, да, спазваме добрия тон. Цитирам афера БГ, това сайта. Каракачанов с Даниил Славов Дънката цяло лято е била Варна. Явно тук са оправили туризма във Варна. Във Варна, какъв е проблемът на варненци? Да, не ме прекъсвайте, аз говоря в момента, имам време. Вие ще имате време, да. Във Варна най-големият проблем е, защото Варна би трябвало да е развита като туристически град. Преди беше морската столица, в момента за жалост, аз като варнец ме яд, че не е морска столица. Защото няколко групировки владеят града, кметът ходи на партията с собствениците на една трибуквена групировка, която държи цялата алея първа и плаща минимални заплати на своите служители. А защо се случва това? Защо Варна не е туристически град и хората вземат нормални заплати, примерно както в София? В София хората, сервитьори и бармани, например, вземат 3-4 пъти по-големи заплати, отколкото във Варна, която трябва да е туристически град, нали така? Отделно и за приятелят на Красимир Каракачанов, той е един от други... Имайте преди повече от 2 минути вече минава. Завършвам. Да, завършвам. Във Варна има 30-40 милионера и всички други са под прага на бедност. Така, и затова искам да кажа, че трябва да има референдуми по всички теми. Както за Варна, така и на национално ниво. Ние искаме това да се въведат референдуми. Искаме ли хората във Варна да живеят по-добре, да вземат нормални доходи? Искаме ли да се продават военни обекти, държавни военни обекти, да се продават по Черноморието за 5 лева и 60 стотинки на квадратен метър в Балчик? Фирма Alba Finance изкупува от Министерството на отбраната за 5 лева и 60 стотинки на квадратен метър декара терен, който е на 3-400 метра от морето. Вече сте на половината от времето. Добре, така, после ще продължа. Предлагам да продължите след това, за да дадем думата на Иво Пазарджиев от политическа партия ВМРО Българско национално движение, което разбрахме, иска да отговори. Да, разбира се. На първо място аз искам да кажа, че ВМРО като част от управлението на държавата влиза с в тези избори с ясното самочувствие, че сме изпълнили над 90% от предизборните си ангажименти. Това е повишаване на пенсиите, спряхме миграцията, повишени бяха заплатите на военните и на лекарите и спряхме Истанбулската конвенция. По никакъв начин няма да вляза в тона на преждеговорищия, тъй като явно е, че неговата цел е да търси сензацията, да търси скандалът, но единственото, което мога да му кажа, е друг път да идва подготвен на дебати. Това не са местни избори, за да обясня кой откъде е. В тези избори не случайно законодател е предвидил възможност да се един кандидат да се явява от две различни листи в два различни региона. Аз съм получил доверието на всички варненски структури на ВМРО и съм номиниран от тях, не само заради работните ми ангажименти във Варна, заради това, че съм познат в структурите на ВМРО и влизаме с ясното самочувствие, че трябва да бъдем алтернативата на всички псевдопатриотични организации. ВМРО е автентичната патриотична организация, която ще се бори за гласовете на българските патриоти. Това ли е, което имате да кажете в като началото? Като встъпителни думи. Да. Малко повече от минута използвахте. Само за 30 секунди отговор, може ли? 30 секунди, но имате предвид, че така се изяждате от времето. Да, само искам да кажа, че господин Пазарлаклиев трябваше да стане народен... Доброто възпитание... Трябваше да стане народен представител... Може ли да ме прекъсвате? Трябваше да стане народен представител, когато почина Валентин Касалов. Но той се отказа от това да стане народен представител, остана като председател на Общинския съвет в Русе. А знаете най-малкото, че заплатите като председател на Общинския съвет взема не повече от 2000 лева, като народен представител около 4 пъти повече. Така че нещо се става в този Общински съвет в Русе. Аз така си мисля, не знам и какво ще кажат и нашите слушатели. Много хора, може ли да не ме прекъсвате, само да се кажа? Искам това да кажа, сега ако бъде избран за народен представител, отново ли ще се откаже? Аз го призовам да се откаже от това да бъде общински съветник, за да е честен пред избирателите, ако го изберат за народен представител. Двамата сте представители на патриотични. Както направи Волен Сидоров, се отказа от място си в депутатското си място. Ще го отговорите, когато дойде вашия ред, за да чуем сега Стоян Михалев от Демократична България Обединение.
Проблемът на патриотичните организации според мен е за това, че няма лустрация в България и хора свързани с държавна сигурност са пропили тези организации и ги направляват. Затова това е основен приоритет на Демократична България, въвеждането на лустрация, за да се прекъснат формите на продължаващо влияние на мрежите на бившите тоталитарни служби и комунистическата номенклатура. Но един от основните ни приоритети ще бъде провеждане на програма за радикална модернизация на управлението, защото парите в България се управляват по един много аналогов, стар начин, който е много удобен. Той изключва всякаква прозрачност. Чрез чисто аналогово механично движение Борисов хвърля пачки през прозореца на джипката и хората изобщо не знаят какви пари има, кой ги раздава, на какви кръгове отиват. Колкото са по-удобни и близки до Борисов, толкова по-добре са привилегировани, толкова по-добре са финансирани. Ето, онзи ден бях на един протест в Варна, където едно училище, което е на 100 години, трябва да бъде разрушено според управляващите. Свети Иван Рилски трябва да бъде разрушено. Защо? За да построят поредния небостъргач или някаква друга инфраструктурна ценност, която да послужи за усвояване на средства. А вие тази модернизация как е? Виждате, чрез електронно управление или? Чрез електронно управление, чрез дигитализация. Трябва да се модернизира начина на административното обслужване на гражданите и на фирмите. Защото... Не ли сме дали над 2 милиарда лева за електронно управление? Ето това е въпросът. Това е поредните пари, които са изхвърлени в една дупка. Това е една виртуална дупка, където те са потънали, но са добре разпределени. Чувате, че в последните месеци всеки ден по един нов милионер се ражда в България. От какво мислите в тази пандемия се раждат новите милионери? Естествено, че това са пари, свързани с държавните поръчки, пари, които се раздават от Сараите и Борисов. Това са тези схеми. Затова за нас е основен приоритет да направим всичко възможно, че да се отстрани ГЕРБ от управлението и да бъдат ликвидирани свързаните с Борисов корупционни мрежи. Това е ключово, защото в България годишно 10 милиарда се крадат. Това спира развитието. Варна е бедна и изоставаща, защото Борисов смята, че тя трябва да бъде провинция и село, защото вижте, и Варна и Бургас се управляват от ГЕРБ. Това е факт. Но разликата, диспропорцията е гигантска. Какво показва това? Че едното е приоритет на управляващите, другото не е. Да изостава. Единството, което правят в туризма, сменят министъра на туризма, който да дава на концесиите на плажовете от едни групировки на други групировки. Вече сте на почти петата минута. Ако добре, искате за заключителни да оставите минута, за да чуем сега Атанас Дойчев от Общество за Нова България. Благодаря. Хубаво е да се има предвид, че сезоните са 4, във Варна месеците са също 12. А тези, които управляват Варна и парите на Варна, сякаш са с усещането, че във Варна има само лято 3 месеца и след това града просто не съществува. Много се говори за развитието на културен туризъм, на винен туризъм, на спа туризъм и на какъв ли друг туризъм, който така и не се развива обаче. И оставаме с говоренето. Ето, излезе сега, че се оказа крайна сметка, че така голямата гордост на властта, така нареченото рибарско пристанище, построено с жестока измама. Докато се притеснявах да не му излязат някакви високи подпочени води и да потъне в морето, то се оказа, че построено с измама. Нашите декларирали, че това е бившо пристанище, което те има правили реконструкция и сега в един момент тези пари, които там са налети, трябва да ги върнем. Пък аз отдавна изразявам съмнение дали изобщо, извинявам се, изразявам дали кьора в Рибар ще припари до рибарското пристанище. Между другото, следващата седмица в морското ни предаване в сряда след 11 часа ще обърнем специално внимание на карантината. Добре, ще бъдат интересни отговорите на управляващите как така построиха това пристанище. Упорито във Варна не се развива пристанищната дейност. Една Констанца, която няма никакви природни дадености за пристанище. Никакви. Построи пристанище чудо. Констанца Варна... започва разширяване на пристанището с няколко стотин милиона евро. Това отделно. Пристанище Варна, което е с природните си дадености, ние го затворихме и го превърхме в кръчма, атракцион, автомивка. Нали, къде по света ще видите вие, нали, автомивка на пристанище. Нали, това е голямо чудо. Никой, така често поглеждам на рейда, ние повече от 3-4 кораба, които най-вероятно внасят боктуци от Италия.
никаква дейност. Добре, вие как виждате развитието на пристанищната дейност? Защото основното, с което се свързва Варна, освен нали, на туристическия сезон, е пристанището. Естествено. Задължително, според мен, е да започне строежа на прословутия контейнерен терминал на Максуда. Задължително. И оттам с една връзка, която упорито също не се прави Варна, Шумен, Русе, да могат товарите да пътуват явно. Има такъв пазар. От Черно море по Дунава към Европа да се движат някакви стоки. Генералният план за интермодалния терминал е готов отдавна, ако не се лъжа, но той така и не стартира. Ти много планове готови и за втори мост плана е готов и за трети мост, доколкото знаем на плана. Просто тук управляващите трябва да отговорят защо тези неща не се случат във Варна. Защото пак ще повторя, годината във Варна е също 12 месеца. Тя не е само едно едни кръчме и един плаж. Но пък времето на дебат е ограничено, така че е добре сега да чуем Панайот Кискинов, ако нямате да допълните нещо. Имате още време, в което да говорите. Та Панайот Кискинов от Републиканци за България. Да, благодаря. Аз ще бъда последователен и ще продължа с представянето на нашата политическа програма, която заявявам смело от ефира на Радио Варна, че е най-добрата програма управленска измежду всички политически партии, коалиции, които водим над превара политическа за следващия български парламент. Нашата програма е съставена и изработена от изключително така сериозни експерти по всички секторни политики и работните групи, които те бяха създали. Знаете, че гръбнакът на така на едно да, общество, което иска да се развива в правилната посока, се опира на няколко опорни точки. Ако мога така да изброя някои от тях, това са образование, здравеопазване, естествено икономически растеж, може би не на последно място, така сериозни реформи трябва да има и в правораздавателната система, извинете. И всички тези сфери бяха много сериозно, как да кажа, поставени на изпитание в COVID ситуацията. Точно така. Ние в нашата програма имаме заложени в над 50 страници е политическата ни програма, управленска, и точките, които така акцентите са свързани в сектор здравеопазване и образование, са така първите заложени. В образованието смятаме, че трябва да има абсолютно пълен рестарт на образователната ни система на абсолютно всички нива. На първо място предлагаме да има задължително средно образование за всички граждани. Спомняме си така в вече далечното минало, когато имаше такова задължително образование, на какво друго ниво бяха гражданите. Следващ акцент е, трябва да бъдат увеличени абсолютно всички средства, свързани с образование, като те трябва да бъдат насочени инвестиционно в хора. Тоест, ние трябва да ограмотим задължително хората и тяхното професионално обучение, за да може след 10-15 години, когато е периода на така един цикъл, да имаме едно грамотно общество. Следващия акцент, който е свързан с реформи в здравеопазването, трябва задължително да се премахне абсолютно монопола на здравната каса. Доказано в годините е абсолютно вредно. Следващото нещо, което задължително трябва да се направи, е всички хора, независимо с какви доходи, дори и с най-низките доходи, хора от така отдалечени населени места, малки места, хора страдащи от хронични заболявания, хора, които са независимо от какви етноси, да имат достъп до едно качествено здравеопазване. Защото, повярвайте ми, в момента това е невъзможно в много от малките населени места. Аз като областен координатор на политическа партия Републиканци за България през последните няколко месеца имах възможността да се докосна до
всички малки общини и до хората в тях. И това, което видях, е просто трагично. Нашето общество е гладно и болно. Проблемите, които излагат хората в тези малки населени места, основно са от битово-социален характер и от здравословен характер. Подчертавам. Говорите вече повече от 4 минути. Да, благодаря, ще продължа. Ще продължа. Времето. Добре, сега да чуем Николай Караколев от Политическа партия Атака. Ами, какво означава народен представител? Представляваш народа, значи народът ти е работодател. За нас най-важното от Атака е да има референдуми по всички важни теми, както на местно, така и на национално ниво. Както каза колегата за училище Свети Иван Рилски, едно училище с 100 годишна история. Аз имам много приятели, понеже съм от Варна, които са учили в това училище. И много хора се свързаха с мен. Аз, ако стана народен представител, този казус ще работя сериозно по него, както и върху други. Бижуто на ГЕРБ, новият булевард, струва 120 милиона за 3 км. Не може ли да има референдум дали искат варненци да дадат 120 милиона от своите данъци за 3 км булевард? И когато се прави обществена поръчка, да не я взема Инстрой или Хидрострой, приближените на ГЕРБ и на кмета фирми, а да я взема някоя друга фирма, която не е близка на властта. Искаме също референдуми за това, а дали в България трябва да има партии. Ако хората кажат, че не трябва да има партии, значи не трябва да, ще забраним партиите. Може да, хората да кажат, че ще има президентска държава, монархия. Хората са работодатели и те ще преценят какво ще има. Не бяха питани хората на референдум дали да влезем в Европейския съюз и НАТО. А може сега да проведем референдум дали да излезем от тях, дали да се присъединим към Евразия. По всички точки ли трябва да има референдум? Според? Трябва да има по всички може важни да въпроси. По всички важни въпроси, както Швейцария. Ние не сме по-прости от швейцарците. Швейцарците са също интелигентен народ, но ние със сигурност сме по-умни от тях и можем да го направим и ние. Също така трябва да изгоним колонизаторите от България, трите ЕРП-та, които ни обграбват. Трябва да спрем концесиите, концесията на Софийска вода, която е за 0% концесия. А концесията за злато също трябва да се върне злато в български ръце, защото една канадска фирма източва българското злато и много ценни метали за под 2% концесионна такса. Доста говорихте в началото и почти изчерпахте времето. Да оставим по-малко от минута имате за заключителни реплики. Но сега да чуем Иво Пазарджиев от ВМРО, Българско национално движение. Аз искам да се върнем на темата за акцентите за развитието на българското Черноморие. На първо място това, което искам да кажа, че ВМРО предлага в настояща предизборна програма е въвеждането на електронни визи и облекчен режим за издаване на визи на граждани от бившите социалистически съветски републики. Всъщност имаше такава стъпка, на която беше направена. Към настоящия момент те вече могат, вместо да ходят два пъти до посолство, един път да подават документи за виза и втори път да я получат, вече могат да подават документите по електронен път и само получават тази виза. Ние настояваме да се въведе електронна виза, която те да получават при пристигането си на българска територия. От тук нататък, икономически мерки, които трябва да помогнат на хората, които развиват туризъм. На първо място ние считаме, че трябва да отпадне данък дивиденд. Към настоящия момент българските работодатели, хората, които развиват бизнес, са принудени да плащат на практика два пъти данък за парите, които са спечелили. Един път корпоративния данък, който е в размер на 10%, и един път 5% данък дивиденд, за да получат парите си. Считаме, че това може да бъде една сериозна стъпка в облекчаване на българския бизнес. Считаме, че също така, че и прага за регистрация по ДДС може да бъде 150 000 лева, като се гледат 3 календарни години, което да го направи най-висок в рамките на Европейския съюз. Благодарение на ВМРО беше променен данъка добавена стойност, който е в размер на 9% към настоящия момент за ресторантите. Ние считаме, че това трябва да продължи и 9% да бъде за всички услуги в сферата на туризма. Аз съм съгласен с това, което каза господин Михалев за неравенството между регионите, че се толерира Южна България за сметка на Северна и считам, че тази практика трябва да бъде преустановена. Искрено се надявам депутатите, които бъдат избрани от Добрички, от Варненски, от Бургаския избирателен район, да се обединят около една обща кауза. Именно това трябва да бъде изграждането на магистрала Черноморе, която, за съжаление, в момента е пренебрежително един кратък участък на изхода на Варна.
Не съм сигурен дали въобще тя съществува или трябва да бъде наричана Черно море, но в контекста на магистралите, какво се случва с магистрала Хемус? Със сигурност трябва да се положат максимални усилия, за да се довърши магистрала Хемус. Както виждаме, такива стъпки са направени. Логично е питането, но дали това трябва да става в по-бърз темпо. Друго, което може да кажете за развитието на Черноморието и на Северна България, говорихте за депутатите, които трябва да бъдат по-активни. До каква степен всъщност депутатите от Северна и Североизточна България отстояват интересите на регионите, които са избрани, примерно? Със сигурност за развитието на Черноморието трябва да се предприемат още стъпки. Така стъпка трябва да бъде със сигурност възраждане на български къмпинги, които за съжаление бяха бетонирани през последните 30 години и се превърнаха в едни курортни селища за хора, които идват от Европа, за да търсят алкохолен туризъм. Бяха изгонени интелигентните и добри полски, немски туристи и ние считаме, че трябва да се направи да има държавна политика за развитие на български къмпингуване, което е все по-желан начин за почивка от много българи. Което обаче в един момент почва да се превръща и в проблем. Виждаме, че имаше много репортажи по радио и по телевизии за български къмпинги, за ситуацията, която се случва във връзка с почистването, за регулацията и на много други неща. Именно трябва да се въведат правила, за да няма незаконно къмпингуване, всичко да бъде в рамките на закона. Затова ние сме за държава с правила. Ние случайно слогане е прави. За държава с правила, но всъщност трябва вече да дадем думата на господин Дойчев, който има около малко повече от минута преди тези финални 60 секунди. Така че в рамките на тази около минута и половина може да доразвиете някакви тези тези. Аз си мисля, че освен всичко това, което коментираме сега за морска политика, това понятие трябва да се включи и военно-морска политика. Вече стана може би повече от истина. Винали хубаво България не е ясно защо България отказва участие в учението по Седонбас. Или това не беше жест към новата съветска армандуска посланичка в България. Добре почта. Има някаква друга причина, защото най-добре справящи се в Европейския съюз с COVID-19 да откаже участие в такова учение на Николай Кристен, а присъединяваме в Русия. Може и по-нататък. Добре. Ще видим тук нататък какво точно имате да ни кажете в заключителните си думи, но господин Кискинов, вие имате също около минута. Ами, ние ще работим за облегчаване и премахването на репресията от малки и средни бизнес. Обмръзване да виждаме как парите от еврофондовете отиват на неправилните места. Точно една от точките заложени в управляващата програма е свързана с икономическия растеж, този показател. За развитието на област Варна, като част от Черноморския район, предлагаме развитието на целогодишен климат и превръщането на Варна и региона в атрактивна туристическа дестинация, като предлагаме да се стимулира културно-историческия и конгресния конгрес. Предлагаме една еднодневна ваканция за абсолютно всички хотелиери, ресторантьори и туристически агенти. Само едно изречение. Предлагаме освен тази данъчна ваканция да има задължително държавата да гарантира безлихвени кредити на тези хора, за да могат да възстановят щетите, които натрупаха негативите през Я съюз и със сигурност. Господин Пазарджев, по мои сметки имате още около няколко 30-40 секунди, в които може да допълните нещо важно от вашата програма. Много важно, което искаме да допълня е, че ние считаме, че за развитието на Черноморието и на туризма въобще трябва да има улеснена процедура за наемане на работници от страни, които не са членки на Европейския съюз. Това са хора, които са близки до България, безарабски българи, тук украинци. Много работят украинци, молдовци. Разбира се, работят, но процедурата за наемането им от страна на работодатели е изключително тромава и тежка. Ние ще улесним. Призовавам българските граждани да гласуват разумно, да гласуват с сърце, да подкрепят
истинската патриотична... Ще имате отделно време, за да призовете българските граждани, но сега да чуем призва на Стоян Михалев, който е представител на Демократична България, обединение, водач на листата за Варна. Това са заключителните ви думи. Аз призовавам варненци и хората, живеещи в района на Варна, да подкрепят Демократична България, защото ние желаем да направим така, че да спрем всички тези кражби, които са в момента извършват това правителство. Това, което се е случило с учението с Посейдон, наистина има обяснение през руския посланник, защото знаем, че новия руски посланник единствено защити кражбите на ГЕРБ и каза, че няма корупция в България. Това е знак, това е символ да се знае кой крепи тази корупционна политика в България. Това, което още искам да добавя, е, че аз съм водач на листата на Демократична България в град Варна и искам да бъда гласа на свободните граждани в град Варна, които искат промяната, които знаят, че тя може да се случи. Искам да бъда техния представител, за да не може всички тези неща, които се случват в този град, за това, че той е изоставащ, за това, че Борисов не построи Хемус, нарочно бави темповете на построяването на Хемус, да може да бъде казано на всички през парламентарната трибуна, за да можем да намерим широк консенсус и да преборим тази корупционна шайка, която е завладяла тази държава и в момента дори с управлението на пандемията уморява възрастните и болните хора. Имам данни, че тук във Варна се вакцинират хора, които са... Това е корпоративна вакцинация. Разбирате ли? Това е геноцид към възрастните хора. Вакцинират се корпоративно хора от телекомуникационните оператори, които се вакцинират с Модерна. Една от вакцините, които няма по документи изобщо в България. А възрастните и болните хора не получиха тази ваксина. Общество, което не се интересува от възрастните и болните хора, то няма бъдеще. Ние трябва да бъдем да защитим всички тези хора, ако искаме България да бъде една модерна европейска страна. 10 секунди, ако искате да кажете някакъв призив към избирателите, номера в бюлетина и така нататък. Подкрепете Демократична България с бюлетина номер 11, за да се случи промяната, за да спрем корупцията и да сложим България обратно там, където е мястото. В развитото европейско цивилизационно общество с висок стандарт, с възможности за младите, с възможности за работа, за развитие на туризма в Варна, за възможности морски бизнес да се развие, да има морски флагове, които вече са изчезнали от 120 кораба, са останали само 10. Това е абсолютно неприемливо. Да може езерото във Варна, да бъде зона чиста, екологична, за да могат варненци да живеят на едно хубаво място, което не е презастроено, където е чисто екологично и да привличат туристите. Това, но да чуем сега. Поминък за всички във Варненски район, това ще правим. Какво мислят нас Дойчев от Общество за Нова България? В заключение искам да кажа, че нашата партия Общество за Нова България под номер 26, извинявайте, в интегралната бюлетина, не обещава на никого да дава нищо. Ние искаме да създадем условия всеки сам, без никакъв външен натиск, корупционен и какъвто и да е, да може да работи каквото иска, съобразено с закона и сам да се печели парите, които успее, за да може всеки да бъде свободен, защото икономическата свобода е един от факторите на политическата и съответно политическа свобода води до икономическа. Явно сте бил пестелив във времето си, защото колегите ми казват, че имате около 2 минути, така че продължете да развиете тезите си. И в общи линии ние нямаме идея да, както казах, да даваме. Както и ще взимате ли? Не, ще създаваме условия. Защото този, който дава в обща линия, се взема това, което го е дал обратно няколко пъти, ако сте забелязали в нашата история. Така че по-добре е хората да могат сами да си заработят това, което успеят при равноправни и равнопоставени условия, както започнах с този проблем с изборния кодекс. Варна. Варна винаги е била трън в очите на някого. Не знам защо. Защото помня, че още 1996-1997 година имаше един министър-председател, ако помните, Жан Виденов, който беше заявил, че ще превърне Варна в синьо гето. И сега пак някаква ревност има, изглежда.
Виждам, че май и бяха пратени служебни заместник кметове от София във Варна да се контролира как вървят процесите. Така че варненци винаги са били по-особени хора. Те винаги са могли да се справят сами. И затова и са тези рестрикции върху Варна. Наистина не е обяснимо защо Варна не е свързан с останалата част от страната. Просто няма никаква логика в това. Вижте как се развиват градове като Пазарджик, като Стара Загора, като Хаско, които са покрай магистралата. А ние имаме море, имаме пристанище. Изчерпахте времето си. Да, ако искате благодаря. Нещо да кажете на финала на вашите избиратели. В общи линии това е с бюлетина номер 26. Ние ще търсим свободното развитие на Варна и на варненци. Господин Кискинов от Републиканци за България. И вие имате около минута. Аз преди да направя така заключителните си думи в предаването, искам да обърна внимание на една изключително важна група от наши сънародници, българите зад граница. Никой не обръща внимание на тези хора. Ние от Политическа партия Републиканци за България единствено потърсихме и чухме гласа на българите извън граница. Имах възможността да участвам в няколко онлайн конференции с наши сънародници от различни точки на света. И те излагат едни и същи така проблеми и тези. И затова ние предлагаме българите в чужбина да им бъде създадено Министерство на българите от чужбина. Както и това, че те наброяват около 2 милиона души, е предпоставка да бъде създаден 32-и многомандатен избирателен район, който между прочим ще бъде най-големият такъв. Не на последно място от тези хора има голяма част от тях, които имат двойно гражданство и трябва да им бъде дадена възможност да имат право да бъдат кандидати за народни представители и да попадат в такива листи. На финала на времето, сте, ако искате да кажете нещо на избирателите. Да не пропуснем само, че трябва да има задължително възможност хората да гласуват електронно и дистанционно. В заключение, искам да пожелая първо на всички политически опоненти така да запазят добрия тон и с апел нека сблъсъците по междуния на политическите партии и коалиции да бъдат в идеологии и управленски решения, а не в задкулисие и в реваншизъм и някаква простащина. Призовавам избирателите да направят също така своя избор по съвест и да гласуват наистина по съвест, защото от всички нас зависи бъдещето на нашите деца. Зависи просперитета на държавата ни в утрешния ден. Призовавам ви от ефира на Радио Варна, гласувайте с номер 21 в интегралната бюлетина за Политическа партия Републиканци за България, за да върнем републиката в ръцете на българите. Благодаря ви. Николай Караколев от Политическа партия Атака с неговите заключителни думи. Следващия месец Атака навършва 16 години и за тези 16 години винаги е била постоянна в своите приоритети, така че всички наши симпатизанти ги знаят. За краткото време, което ми остава, няма как всичко абсолютно да изброя, но може би ни от най-важните неща. Лидерът на Атака Волен Сидоров спря Истанбулската конвенция, спря пакта за миграция, а някои други пишман воеводи, или как да ги нарека, аз вече не знам, които ги хванаха и пияни да шофират, като Ангел Джамбаски, гласуваха въздържали се в Европейския парламент, което означава за. Така че това може да се провери, да. Така че трябва да се гласува за истинските патриоти, за националисти, които знаят какво правят и са постоянни в своите действия. Не ме прекъсвайте. И са постоянни в своите действия. С номер 7 е в интегралната бюлетина партия Атака. Гласувайте и за последно искам да кажа да не се страхуват хората от световния експеримент COVID, който дори Нобеловия лауреат Люк Монтание заяви, че е създаден лабораторно. Господин Иво Пазарджиев от Политическа партия ВМРО Българско национално движение. В заключение искам да кажа, че българските граждани са мъдри и считам, че те ще подкрепят ВМРО, тъй като когато ВМРО е в управлението, има стабилност. Повече от всякога, в настоящия момент, когато сме в
световна криза заради пандемията с COVID-19, е необходимо стабилно управление, което да работи за и да отстоява българските национални интереси. ВМРО ще продължи да брани традиционното християнско семейство, да работи за доходи и за увеличаване на за подобряване на сигурността в държавата. Няма да допуснем отделни маргинални групи да тормозят българския народ и предприехме реални стъпки в предишния мандат. Като пръскате хората с маркучи ли? Няма да допуснем и в следващото народно събрание да има псевдопатриотични организации, които да спекулират с патриотизма сред хората. Подкрепете ВМРО с номер 1 в интегралната бюлетина. Благодаря ви. Това бяха всички петима участници в първата част на безплатния предизборен диспут в ефира на Радио Варна. Казвам първа, защото диспута ще продължи след новините в 11 часа с останалите шестима участници. От колегите разбирам, че по време на този диспут е имал срив в сигнала на Радио Варна в рамките на около 3 минути. Тогава, не по наша вина, се е излъчвала програма Хоризонт, ако разбрах правилно, на Българското национално радио. Извиняваме се за това, както разбрахте, то не е по наша вина и се надяваме след новините в 11 часа такива проблеми да нямаме. Но кои са проблемите, които искат да споделят останалите шестима кандидати, ще разберете, ако станете с нас. Кой е говорил тогава? Предполагам аз. Всички сте компенсирани, защото всички говорихте повече от времето, което ви беше отделено по първоначалното споразумение. В тези 3 минути кой говори? Кой е бил? Не мога да ви кажа точно кой е бил в рамките на тези 3 минути. Мисля, че са били няколко човек. А поне в Фейсбук ще окачите ли цялото? Но нашите сметки показват, че всеки от вас е говорил минута повече от определено. Не, затова няма проблема. В Фейсбук поне ще качите ли това, което... където е срива? В Фейсбук какво ще бъде качено, не мога да ви кажа. Доколкото знам, ние излъчваме. Ние излъчваме пряко във Фейсбук и ще бъде качено цялото, това разбирам от колегите, но ще бъде качено и това, което предстои след новините в 11 часа, така че продължавате да ни слушате. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Купуването и продаването на гласове са престъпления.